Здравейте, приятели! Аз съм Mitko.d. Благодаря ви, че гледате моя YouTube канал и хора, за моя късмет намерих кучета. Ето, аз трябва да ги спасявам очевидно. И бяха хвърлени в някакво сметище и аз реших да си ги взема и така нататък. Сега ще ви ги покажа. Я е много сладък. Сега хора, вижте. Така нататък. И сега ще отида за мляко. Да. Отивам да си взема дюнера. И така нататък. Вижте какви са моите доставчици. Да. Върни 2 евро. Аз взех 1 евро, защото ти ми дължиш 1 евро, пък ми отида да справя. Ето 2 евро. Аре, взимай. Чакай, аз нямам разсей. Значи за нас. Чакай, бе, ето. Не, какво? Хора, доставката е приключена. 2 евро са при мен, за благодарност не ми ги взеха. Ето, вижте как изглежда моята закуска. То всъщност е вечерно. Има мляко, хора. Последвайте този канал и се абонирайте за този канал. Какво? Последвайте и абонирайте се едни и също. Така, харесайте това видео и чао!